Ето това е изненада. Нищо не се вижда. Хубава баракуда. Стънта на малкото джикче. Как не ме прегриза тая баракуда, нямам никаква идея. Чакай, звер. С първо мята. Какви изненади криво малкото плащче. Ето ти изненада. Рано сутринта. Хубава дебела баракуда. Това, приятели. Мислех да не ставам рано, да не атакувам брега тая сутрин, че ни чака дълъг път, докато се приберем вкъщи. Ето, че си заслужаваш. Страшен късмет. То крокодил излезе на малко джикче, 15 грама, Филстар. Ще сложа линк. Тая примамчица изкара доста рибки този трип. Рибката не е някакъв звяр, обаче на волфрамово 15 грамово джикче имах късмет, опъна сплитринга и се откачи на брега, докато и откачах купите от устата. Ако флорокарбона ми беше влязъл вътре в тая уста, ще да остана без джикче. А сега си имам крокодилче. Супер! Пожелавам такава сука и на вас и късмет. И ако примамката ви не е във водата, няма как да хванете риба. Тоест, ако се спинкате сладко рано сутрин в леглото, ще изтървете крокодили. Айде, успех! Какво ви кажа, малкото волфрамче бере. Не е баракуда като първото, обаче ми струва, че не е лоша рибка. Май не е рибка. Малкото волфрамче хваща всичко. Каква е тази медуза, бе? Цяла сутрин днеска ги закачам. Пишете в коментарите какво е това. Сега да видим какво има вътре тая вълшебна торба. Защо ви казвам, че спининга по-малко е по-добре. Не е необходимо да помъкнете целия свят. Няма как да извлякате всички примамки, всички цветове. Да ви кажа, можете да бъдете подготвени за всякаква ситуация, без да е необходимо да мъкнете като легионер огромна чанта с всякакви примамки, които дори няма да мята. Това ви го гарантирам, защото аз бях по същия начин. Огромна чанта, страшно много примамки. Само, че ми преча, ми разваля целият кеф в риболова. И нон-стоп си мисля, че още нещо ми трябва, защото пак не съм хванал риба. Хора, риба такова е. Мятате и хващате. Какво има вътре в торбата? Да видим кои са ви най-важните неща, които трябва да вземете с вас. Първо, подберете си хубава чанта, която да ви е удобна, която да ви е лесна и която вътре може да поберете най-необходимото. Чантата първо трябва да е здрава. Аз съм избрал тази чантичка, понеже е здрава, побира всичко, което на мен ми е необходимо, даже и повече отколкото ми трябва, така че пак ще има чистка и ми е удобно. Ако този тип чанта ми е удобна, вземете си раница за през рамо. Така наречените swing бегове. Ако и те не са ви удобни, каквото на вас ви е удобно, трябва да ви е удобно, трябва да е лесно, достъпът до примамките трябва да е бърз, дори да сте нагазили някъде, примамките да са с вас, така че не мъкнете всичко, вземете това, което ще е подходящо за сезона, за момента, за риболова, който ще практикувате, за времето и условията, в които се намирате. Какво има вътре? Това ми харесва на тая раница, че тя има много удобни джобчета навсякъде. Тук си държа карабинките. Удобна малка кутийка, в която имам карабинки, в която имам рингове и асист куки. Лесно за достъп. Какво има още вътре? Запалка. Запалка, когато си връзвам флорокарбона, която задължително съм си я взел, тип горелка. Какво друго има тук вътре? Има флорокарбон. Нося няколко различни дебелини. Флорокарбон. Нося 0,25, 0,30, 0,40 и за шорт джиг нося и 0,60, но той е в друга раница. Какво още има тук? Силикончета.
Ето тук е една много интересна примамка на Вестин. За лавраци, за кокалита би била много подходяща. Нося и по-големи примамки. Отново един много интересен силикон, който предстои да го пробвам. Разбира се, цвят. Какъв цвят да бъде? И това е в това джобче. Продължаваме с другите малки джобчета. Грипер. Задължително при откачането трябва да пазите ръцете си, не само да не се нацапате, а и да не вземе да се забие някаква тройка във вашите пръсти. Освен грипер и клещи. И за откачане на куки, и за рязане на влакно и флуорокарбон. Препоръчвам ви ето такива разтегателни въженца, с които може да си вържете най-необходимите асортименти някъде по вас, по тялото, така че да са ви удобни, да са ви лесни и да не ги загубите. Щипка. Тия дни изкарах много дракони. За малки риби, особено отровни риби, задължително трябва да имате някаква щипка, с която да ги хванете от разстояние и да може да откачите отново, да не се цапате, но да не вземе да прекарате сутринта в болница, както на мен два пъти ми се е случвало, заради обложението от дракон. Някакъв челник, даже аз нося два, понеже много обичам да ги губя, хвърлям ги някъде из колата, изпадат ми от джобовите и какво ли не. Нож. Малко ножче, което да ви е полезно да си изчистите рибата или да си направите нещо дори и за храна. Това ножче тия дни видя доста солена вода и това му се отрази сериозно, виждате ръждата по него, така че хубаво е да поддържате добре етакъма си. Смазка за влакно. Хем предпазва влакното ви, хем ви позволява по-дълъг кастинг. Хубаво е вечерта преди риболов, след като си измиете ваиците, да си напръскате влакното, така че да може хубаво да попие вътре в него. Един кокан. За мен това е удобният начин да си държа рибата. Ако хвана такава, разбира се. Едно коканче никога не е излишно. И сега, кутии. Държа една кутия за примамки, които с размер до 140 см. Тук държа и каламариери, тук държа и октоподиери. И тези примамки са доста. Хора, повярвайте ми, в тази кутия вадя 3 или 4 примамки, които мятам. Другите са просто резерви или ги нося така с мене. Но скоро ще се оптимизира и това. Една кутия, която им позволява да държа вътре в нея дългите примамки. Тези, които са основно за повърхностен риболов, локари, гарове и всякакъв тип вид такива примамки, които имитират зарган или малки рибки. Има пачинкота, има хамси. Ето ви една прилична и бюджетна примамка. Crazy Garfish, сравнително по-бюджетно изпълнение. Лети страшно много, примамка 30 грама с такава форма, лети като куршум. От друга страна абсолютно същото, с тази разлика, че тук има и воблери. Тук съм си сложил дългите воблери, които са 185-ци. Попери. Задължително трябва да имате поне един или два попера. Още примамки, които имитират зарган и любимата ми примамка до 200 Tight Minnow Slim Flyer. Без това нещо, честно да ви кажа, не отивам на море. Така. Продължавам останалите примамки. Тия с малки джилове. Този джик беше убиецът тия дни. Това е на Филстар. Малко волфрамово джикче. Справя се чудесно, лети много добре. Ако щете, вярвайте, това джикче извади тази баракула. Страшен късмет, че джига беше се закачил отвънка, а не
беше попаднал вътре в устата на баракулата, защото просто щеше баракулата да пригризе флуорокарбона и щеше да се замине с джиг. Това е тук в тази кутийка. Продължаваме нататък. Кутийка с малки примамчици. Това са малки поперчета и малки воблерчета, които могат да се оказат доста полезни в дадени ситуации, когато търсите по-малки рибки, но в тихо и спокойно море. Има ли вятър, малките примамки просто не летят. А когато съм на морето, ако една примамка не лети, просто не е моята. Още малки примамчици, които се справят успешно при боят основно на лавраци. И още силикони и джиг глави. Ето и хубави силикони за лаврак. И е хубаво добре да имате различни размери. И по-големи, и по-малки. Ето тези силикончета в случая ми извадиха едно лавраче, куки, утежнения. И това е. Вижте. Това е повече от тези кутии, повече от това нещо, мисля, че е прекалено. Когато тръгна за риба, повече от това не мога да мисля. И това даже ми е много, повярвайте ми, и както ви казах, ще има оптимизация. Ами това е. Айде! Чао и успех! Пожелавам и на вас една така рибка да ви изненада рано сутринта. Чао!